Окей, здравейте, пичо, аз съм Тижен Пашто и днес пак сме в Ендрагора, както обикновено. И ще се малко пипи. Димо убих един път в миналото клипче, да време стана или да още ще кача. Но ме уби един бъник, който уж бяхме тим, но не сме били. И той ме уби, втория път аз направо го разфасовах. И го убих и му вземах с шайите, но той беше с моите айде. Ето го този меч, който аз бях изкубил. И както виждате, някакви се бият на двама. Това било интересно. Искам да го видя просто. Малко вкучва, ама... Махесна е. Аз не съм била. Не, махам се. Орпипи. Оба. Айде. Пент. Така. Няма никой за пипи в момента. Не, трябва да направя 6. Там ще правят 2 на 2 ще правят дамаг с мен. Така 5 на карат. Каквото аз... Фаланс. Шоу. Thunder. Jet it. Enemy. Awesome. Толкова книги разфасувахме и ява... Направо.
Просто... Кило! Просто някаква оговора. Както видяхте, това ще най-доброто PvP. Даже в Clip Season не по-ще от патенет. Фъш... Шоу... Максити. Да, след това казаната тя се... Тъндър е тука, Максити е тука. Аре пак. Направо. Да, взима с точка вмесна. Както видяхте, невероятно PvP малко. Не говорих за което да се изнявам, но не ми пука, както казвам. Този хит даже може би веднага ще го кача, като го заснима. И съм писал по скайпа. Да има... Да се не го забравя. Просто както видяхте, невероятно разписване. Тъндър е тук. Добре. Морокс е тук. Най-странното е, че бяха 4-ма. Двама айронки, аз разсувах айронките и разсувах ми максито и после и бам, разсувах ми Аленс. И това беше невероятно. На Фасъл World. Не. Че Фасъл Мафия. Майко. Окей, здравейте, върна се. Аре. Haha, you mad, bro? Лиза, лега. Нубчето. Просто дай. Споко. Споко. Аре. Като ви ще изкача и 3 от тяхната. Не мога да изправя двамата. Аре, аре. Аре, бе. Хайде да не бягаш, а? Хайде само да не бягаме. Ото.
Както видяте, просто нупчета. Горе. Ето виждате, им скачат 3 мъжто един. Какво направя, нямаш нищо. Бе, как бе? Просто никакъв коментар. Мога? Нашия лифна. Както видяхте, имаше да се че такова. Изгуби си меча шапиш фокта, но не е много всяко. Много ме е гъвно заради тези неща, ето не могат да се бият. Чета само трябва един, можете. Ха-ха-ха-ха-ха. Бива да си много малай. Така. Да, не ще се кажат. Надявам се да ви е харесал малко. Гледахме бая клипи, взимах бая неща. Малко бърна се килпоп на време, заради нямането на място. Да, това ще е този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте се на каналите и се абонирайте за Prime Gamers. И чао!